да й пожелаем спокойствие. Изпратия менеджер. Да, менеджер. Госпожа Бранимира Маркова. Стискаме палци. Стискаме палци. Тя е истински боец и многобоец, така че се надяваме днес да го покаже. И да даде най-доброто от себе си. Браво на Катрин. Браво. Добро начало за нея. Изпълни доста чисто всички елементи. Имаше лека неточност на един от рисковете, но... Въпреки това, стартира успешно днешния ден. Да се надяваме, че така ще продължи в останалите си три съчетания. Една... Заслужени преградки. От страна на отбор. Но това, което... За нас ни вълнува. Преди малко оценката на Катрин.